Започва часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев. Здравейте! Започва часът по финанси с мен Светозар Гледачев. В бурни времена живеем. Поколението, което сме аз и по-възрастните, живяха при социализма, хванаха промяната, хванаха началната демокрация, средната демокрация, края на демокрацията. И сега сме изправени пред ново предизвикателство, пред много нови неща. В смисъл, ще се промени моделът на управление на България и света. България е само една брънка от световната икономика, така че каквото стане в развития свят, такова ще стане и у нас. Просто ние трябва да решим, искаме да сме с Западна Европа и САЩ или не. Тоест, това е едната от големите трагедии на България, значи той винаги иска да е богат като Западна Европа и винаги иска да постъпва като ориенталец или, още по-лошо, като в руската държава, силната ръка да го управлява. Тоест, желание за диктатура, същевременно да има свобода. Да прави каквото си иска. И точно диктатора да слуша неговото разбиране за свобода и да го изпълнява. Разбирате ли? Две несъвместими неща. No sense. И винаги е било така, между другото. Така че в едно предаване се опитах да ви обясня, че всеки голям проблем трябва да се разбие на малки проблеми и да се отговорят на обикновени и прости отговори. С да и с не. И ето ви решете. Западна Европа ли искате? Или Турция, Русия и така нататък? За да решите къде сте вие в цялата тази работа, на барикадата от коя страна ще застанете, ако стане гражданска, не война, революция, нещо, някакъв граждански катаклизъм, той няма да стане. Времената са други. Сега революциите протичат по този начин, както ги виждате. Но уточнете се, къде искате да бъдете. Тоест, не желанието. Как искате да живеете? Като в Германия, Франция, Великобритания и другите страни? Или искате да живеете като в Сърбия, Русия, Турция или пък още по-надолу? Има разлика, нали? 90 и много процента от хората ще отговорят, че искат да са богати, защото това е целта. Само, че богатството, миналия път го доказах и сега само ще ви го кажа. Първото нещо е свободата на волеизявление и свободата да бъдеш човек. А това изисква работеща демокрация. Тоест, да се зачитат правата на всеки един от нас. Да няма за един повече, за един по-малко. Миналия път ви казах, че социализма, ако имаше спазване на правата, а не потискане точно на крайните елементи, на единиците, смазване от държавна сигурност, милицията и партийния апарат, щеше много хора да бъдат доволни. Може би 90% щяха да бъдат доволни. И миналия път ви казах, учените, психолози са доказали, че по-добре победен, но с равни права, отколкото по-богат без права. Така. Няколко пъти съм цитирал Франклин е първият, който го казва, че този, който замени свободата срещу сигурността, накрая загубва и двете. И свободата, и сигурността. Така че вие си отговорете какво искате. Не какво желаете,
Не някакви мечти, не някакви представи за някакъв справедлив цар или тоя, не пристрастие. На практика, вижте. Искате ли пенсиите да ви са по-високи? Искате ли заплатите да ви са по-високи? Искате ли това да ви е по-високо? И така. Искате. Всички искате. И аз искам. Но тогава, как са го направили в другите страни? И там има проблеми. Но има на моменти смяна на моделите постоянно. Винаги се правят грешки. Винаги всеки, като дойде на власт, ръководител, президент, министър-председател, знаете, че в щатите и в други държави в Русия и в Турция ръководят президентите, не министър-председатели. Те са важните фигури. Всички от началото почват да правят добри неща, после завзимат властта, после почват да укрепват и после почват да се чистят от неудобните и да налагат диктатура. И вижте какво стана в Русия. До 36-та. В Турция, мисля, че до 29-та или колко. Вечни неща. Вижте какво става в Съединените щати. Два мандата. И пак казвам, два мандата 8 години. И пак казвам, като те са имали повече велики президенти, отколкото във всички страни взети заедно президенти или министър-председатели. Вижте колко велики президенти вие знаете и колко френски, немски и така нататък и английски. Съберете ги и ще видите, че американските сумарно са повече, отколкото всичките. Но защо те ни управляват по-дълго? Пак учените са доказали, че той по много начини, че за 8 години имиджа се изтърква. Хората спират да вярват. И както ви казах и миналия път и постоянно ви казвам, това е диалектика. Това не е измислено, диалектиката не е измислена от Маркс и Енгелс, защото тя сте една мръсна дума, но отрицание на отрицанието. Положителният герой, когато е постоянно показван, той става отрицателен. И хората не му вярват и не вярват на неговите каквото вече и да каже. И това може да го видите много-много пъти. Това е трагедията на диктатори. Те мислят, че са вечни. Няма такова нещо. След определен период от време те се изтъркват и почват хората да ги мразат тайно. Спомнете си Гео Милев, който доколкото спомням не е бил комунист или социалист. Нощта ражда измъртва отроба, вековната злоба на роба. Така. И се трупа напрежението и избива. И стават големи катаклизми. В България по-добре сега да се сменят нещата. Ние сме на един вододел. По-добре е сега да се променят нещата. Защото ако ли не стане това нещо, следва ни по-дълбока диктатура. Ама дълбока и всеобхватна. Защото тази диктатура обхваща икономиката. Тя взима икономическите сили и вече който и да дойде на власт, не може да промени статуквото за много дълъг период от време. Казах ви, чак когато силните лидери си отидат от този свят или толкова прекалят, че ги свалят с революция, винаги става разпад на системата. И вижте, сега го казвам, дано да сме живи и здрави, ще видите Турция и Русия как ще свършат. Как ще свършат? Те всичките мислят, че върват към светло бъдеще, а те постоянно падат и икономически, и всякак си и права, и хората живеят по-зле. Затова вижте, в Съветския съюз 75 години насаждаха комунизъм. Затова най-дивашкия капитализъм е там. Най-дивашкия. Ефекта на махалото в едната крайност, в другата крайност. Колкото тези отрязъци са по-кратки, толкова по-добре са живее. Затова ви казах в развитите страни 8 години. Най-много два мандата. По много и много и много причини. Да, моля. Да, моля. Здравейте, господин Гледачев. Здравейте. Ще ме изслушате ли така, да си каже едно мнение? Кажете.
за днешните протести. От Дубай написа писма. Първо обяви българското лято и написа писма до едни политически лидери. Знаете и кои са, нали? Те политически лидери още на 9-ти излезаха по площадите и бургаци насякъде. И той каза, че ние ще съветваме бъдещето правителство. Но това да го оставим. Аз искам за друго да ви се обада. От 200 години в България от едно място, ако българско правителство, което да я управляваш, не изпълнява техните проекти, било политически, било икономически, било културни, въпроса с паметниците, това правителство и те управляващи не само се прощават с длъжността и поста си, ами и с живота си. Е, сега набързо ще премина само Георгия Мамарчев, митрополитите през 50-та година, през средата на 18-та година, през Раковски, Левски, през Стефан Стамболов, Стамбулийски, 45-47 година. И особено това важи за днеска. Така. Ало? Да, да, чувам ви, да. Да продължи ли още? Да, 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 да. Още малко. А, така. И кои са днес ръководителите на този протест? Не само ръководителите, кои са там между тях, между водещите. Ами в България има, България има 12, къде в друга държава в света, в Европа, в Източна Европа, 12 партии. Какви са? Русофилски. Русофилски, да. 12 партии. Още толкова евроазиатски центрове. Всички те са ръководени от професори и генерали. Така. Добре. Добре. Разбрах. Сега, надявам се и хората да разбраха, че този център, от който се дърпат нещата, е Русия за тези 200 години. И все повече излизат данни, абсолютно всичките неща. Наистина, аз съм 100% сигурен в това, което каза господина. Защото ако четете достатъчно, ако се заровите достатъчно, ще видите, че абсолютно всичките неща е точно така. И много пъти съм цитирал това студио, че Тодор Живков, когато беше най-силния и колеше и беше в тая страна, той казваше там за неговия генерал, някой генерал, пак от НСО, тогава обаче беше УБО. Така, който е на директна... има директен контакт с Русия, той е сложен да го наблюдава. И Тодор Живков лично го казваше, и той още като беше държавен глава, той не беше министър-председател, той беше председател на Държавния съвет, това са много различни неща. И той казваше, ако аз направя на крачка страни, на другия ден няма да ме има. Разбирате ли? Точно така стоят нещата. И точно така. Но, до тук, и сега обяснявам, ето защо е важно ние да се уточним къде искаме с Русия и да затъваме така, или вижте с бившите социалистически страни имахме приблизително равен старт. Имал съм няколко предавания, в които от Полша имахме по-добри икономически показатели, от Гедерето имахме съвсем малко по-малки, но с Чехия и Унгария приблизително равни. Давате ли си сметка, Чехия, Унгария, айде Германия, понеже е Източна Германия, Гедерето е за Западна Германия. Но имате ли си представа къде е Унгария, Полша, Словакия в тези страни? Там, където е руското влияние, много зле. Вижте поляците как се опъват и на руснаците. Знаете ли, че 80-81 година солидарност няма какво да ядат? Знаете ли? Тоест, трябва да знаете и знаете, че тогава Съветския съюз даваше храна, за да ги изхрани, защото тотална криза, за да не се отделят. За да не се... Тогава и затова стана атентата с папата и дед го прехвърлиха на нас. Кой направи атентата с папата? Ние обрахме пешкира. Нали? Пак този център, който по времето на турско робство е казал азиатски център за управление в Санкт-Петербург.
Така, Азиатския департамент. И сега, виждате те колко назадминаха. Знаете ли, че в Чехия социалното неравенство, бедни, богати, е най-добре, т.е. най-изгодно от целия Европейски съюз. Много по-добро от Германия, Франция, Италия, Испания и други, Швеция, социалистически страни. Най-нисък процент на бедност от целия Европейски съюз, от развитите европейски страни. Знаете ли, че в една Словакия, мисля, все 8 са заводите, които произвеждат коли и стандарта на живота. А знаете ли Словакия при разделянето колко слаба и нещастна беше? Коя е разликата? Пак ви казах, свободата, правото на закона, силата на закона да твориш, да правиш, да се развиваш. Хората създават държавата, но преди това трябва да имаш условия. А казвате днешните протестиращи. Миналия път ви казах и сега пак ви казвам. Във всички в момента ще се изредат всякакви от Възраждане. Тотално русофилска партия. Отявлено просто. Но всичко популистски. И много-много други. Както каза господин 12, не съм ги броил, но знам, че в самия парламент са много. А тогава какво искате? Искате Русия да завлачи в калта с тях, да науправлява? Ми сега е шанса, ако 44-та година не е могло да се опълчим, защото той е нямало никаква представа, че ще има Социалистическа народна република България тогава. Ма никаква представа. Защото народа не го е искал. Ама кой слуша народа, когато има 600 000 руска армия? Сега имаме ли такава армия? Не. Сега имаме ли в Европейския съюз ли сме? Една държава сме в Европейския съюз. Имаме ли поне морална и материална подкрепа? Сега за COVID, ако не бяхме 15 милиарда, ще ни дадат евро, 30 милиарда. Русия какво може да даде? Давала ли е някога? Не, винаги е взимала. Добре, и какво искате? Искате точно да скъсате с богатите страни заради бедните. Тия протести. Естествено, че ще има такива. Тоест, че в протестите ще има внедрени елементи. После ще говорим и за тези протести, че как ще направя прогнози, какво ще следва от тук нататък. Но имаме и американците, САЩ. Аз ви казвам, САЩ са лидера, водещия лидер в целия свят. Другия, който се опитва да засенчи някакси, но не може, е Китай. Китайския модел ли искате? Пак ви казвам, един проблем го разделите на въпроси. САЩ или Китай? На кой път искате да вземем? Ние. Европейски съюз и Русия. Кой път искате да вземем? Отговорете си на частични въпроси. И тогава ще разберете къде сте. Ще разберете, че 99% от хората са за Западна Европа. 99% само нищо не можещите да четат и нищо не разбиращите и да ни каже и другите са в този 1%. Защото никой не бяга против интересите си. Минали път докарах, пак го повтарям. Няма вечни приятели, има вечни интереси. Та затова казах, е дошло време разделно. Сега се решава съдбата. Ако ли не, той модел ще остане вечен и ще се затвърди. Той ще мимикрира, т.е. той ще се видоизмени. Няма да е Пеевски. Ще е Георгиев, Петров, Иванов. Някой друг. Ще е някоя офшорка. Ще е нещо друго, но модела си остава там. И първото е правосъдието. Първото. Раздаването на равни права. За един път ще го обясня по друг начин. Ядосвате се, когато защо утрепаха футбола? Защото съдията винаги е от единия отбор. Винаги е как да се бориш тогава? И в момента правосъдието е съдията и то е от единия отбор. И това не е отбора на народа. Това е отбора на олигархията. И повечето хора подкрепят олигархията, като си мислят, че се борят с нея. Ми осъзнайте се. Да, моля. Добър ден, Владимир. Добър ден.
Истински десните хора и умните хора като вас, аз ви благодаря, че сте на екран отново, протестират за върховенство на закона. Това съм го говорил много пъти. И за мен, аз участвам в този протест, също подкрепям този протест за върховенство на закона. В България няма върховенство на закона. И затова България е в това състояние. А иначе политическата и идеологическата основа на тези хора действително е към Русия. Това е ясно. Това е всеки човек, който се занимава и знае политиката, го знае. Но тук ние протестираме за именно това отсъствие на върховенство, което се казва и в декларацията на посолството на Съединените щати и на много други източници. Ние искаме да има върховенство на закона, да се прилага закона еднакво спрямо. Всички граждани да имат условия за развитие на бизнес еднакво и тогава да делата ще тръгне напред. Това е идеологията на десните хора. Ние, че за другите неща сте прави. Благодаря. Така. Ето, върховенството на закона. Това е в основата нещата, но закона, знаете ли, че българските закони са относително много добри спрямо средноевропейското? Много добри и развити. И тук опираме кой прилага закона, т.е. правоохранителните органи. Е, тези органи бяха завзети от мафията. Разберете, че ще ви дам пример с някои американски филми или как, където шефовете на наркокартели нарочно пускат и финансират разни полицаи да се дигат нагоре, та да имат свои хора. Ето, т.е. той, дето ще ги търси и ще ги гони, да е тяхния човек. Е, това е положението в България. Правоохранителните органи са на олигархията и то на моделът кой. Миналия път обясних как бавно полека те завзеха отначало точно това, институциите, и после в момента трупат капиталите. Еми, то огромни капитали. Може би 30%. Знаете ли, че 30%, около 30% от брутния вътрешен продукт се контролира от Русия директно или задкулисно? Това е ясно ли вие? Знаете ли колко е много е това? Знаете ли, че Цветан Василев, който беше олигарх и имаше банки, заводи и така нататък, беше 9-10%. Разбирате ли за какво става? Ние сме обречени, ако това стане. И това ви казах, че в момента битката стана за какво е Бошко се намесва и е намесен. Защото искат да му вземат бизнес, защото това беше цял отрасъл хазарта и са печели. Виждате ли какви суми? 200, 300, 500, 700 милиона. И повече. Първият неофициален милиардер в България е той. Нали? И те просто, като завзеха, изобщо не го защитавам. Отговорят си на този въпрос. Бошков от тъмната или от светлата страна на бизнеса е? Бошков добър ли е и полезен ли е за народа? Отговорете си на тези работи и решете. Ами естествено, той търси индулгенции чрез тия протести. Но пак ви казах, той няма социална база. Хората не го обичат, не го харесват. Той може да праща агитки, както да събият, да плаща, да праща и така нататък. Но нищо повече. Но нищо повече. Естествено, че той ще се опита да спечели. Естествено, че другата страна ще се опита си целият протест да го изкара, че е от Бошков, финансиран, правен, струван. Няма такова нещо. Няма такова нещо. И не може и да има. Вижте, че тези протести, там са хора, които имат хляб, имат бизнес. Това са 20, 30, 40 годишни хора с добри заплати и пари, които точно това, които даже, вижте, че хора върнали се от чужбина, особено по коронавируса, сега имам много познати и искат да си останат тук. Но когато, това страшно ги дразни, ето, всеки ден говоря, живеят в Лондон, в други места, веднага си идвам, но разбирате ли, че
все още мутринския начин е останал тук, където за един закон важи, за другия не важи. Просто да не ви кажа, че по малките села и градове все още има такива дюмбели и дерибеи, дето кмета него, щото го финансирал, местния полицай, там един сержант или старшина, и той си мисли, че е голяма работа и може да коли и да беси и да заповядва и мачка хората. Както Ценко Чоков, който го забравите, ма който е, ма, да, насякъде е така. Тоест модела трябва да се смени. И хем искаме всичките така да живеем, казах ви, в свобода и равенство, а не. Защо в Съединените щати срещу президента може обикновен човек да заведе дело и много често печелят? Знаете ли колко съдии осъдиха Доналд Тръмп, още първите му бутнаха указите? Знаете ли, че той въведе 14 или 28 указа, се въведе за 2 седмици и половината паднаха? Съдии. Тук това може ли да стане? В Русия може ли да стане някой съдия да си помисли? И вижте, едната посока и другата посока. Напротив, протестите трябва да продължат и то трябва да продължат точно с тези хора. И много други въпредбуждаваха, че в момента, сега ви казах, че това е икономическа вълна и от коронавируса. И ако ми остане време, пак ще ви го повторя и ще ви дам картината на света по този начин. В България, ако излезнат хората, които са засегнати от кризата, тогава ще стане страшно. Защото огладнелите и озверелите. Защото те тогава ще струшат, ще се бият, защото гладния не вижда нищо пред очите си. А в момента по последната статистика, в България от коронавируса са засегнати 41%, Западна Европа 28%. Тоест силата е по-голяма. Защо? Защото тук основна част от населението е в хотели, ресторанти, туризъм и други такива дейности, дето се затвориха. Защо на единия ден преди протестите затвориха барови и други и като почнаха протести ги отвориха? Защото и тези, които имат ресторантови, барови и други такива, недоволството ще прерасне от политическо и за демокрация, свобода и правда в икономическо и ще налей нов огън. Това разбирате ли го? Защо Бойко Борисов не... Аз ви казах, ако аз съм Бойко Борисов, щях си подам оставката по много причини. Сега, нито другите са организирани, тепърва Цветанов ще създава партия, Слави Трифонов и разни, и Майя Манолова, които са, някакси могат да застрашат статуквото, т.е. да го променят, не да го застрашат. Но то статуквото, ако сега не успее, няма да се промени. Много дълъг период. И България ще затъва. Давате ли си сметка, защо последните години от България бягат чуждите инвеститори? Ами защото няма върховенство на закона. Защото спомняте ли си как съзимат бизнеси? И френският посланник, помнете си преди години, съда отнема бизнеса на французин и се жалва така. Спомнете си, Волен Сидоров би блъска на служител на френското посолство с дипломатически имунитет. Нещо да му се случи. Кога може да стане това в някоя развита страна? Аз ви казвам за един друг много голям български производител, което с чужда собственост откраднаха, мисля, че 64 милиона и той си изнесе бизнеса в Румъния. Беше в Добруджа и си изнесе бизнеса, защото преглътна и каза, тук няма управия. Знаете ли колко са тези неща? Или вижте 8-те джуджета, деца взимат бизнеси, Пепи Еврото и разни други. Ето това е. В момента се иземва бизнес. Това е най-характерното за Русия. Там правят така. Ти градиш цял живот. Няма национализация. Просто ти го взимат и го взимат друг. Взимат ти го по законен начин. Това е истината. И кой иска да прави това нещо? Само мутрите и това е бандитска олигархия. Бандитска. Е, това е истината. И затова никой не иска да голям инвеститор да идва тук, защото огромни неща. Вижте, ние сме малък модел на Русия. В Русия Икея, дето ги гледате, дето са световен лидер, дето единственият милиардер, той почина
човека, Ингмар Компрат се казваше, дет направи революция в бизнеса, в мебелите и така нататък. Единственият милиардер с мебели. Ни му дават разрешение в Русия, ни му дават ток, дават му разрешение за строителство, ни му дават ток, защото местен Дирибей. Оплаква се той на това. Никой не го защитава. И Икея затвори и каза, айде чао, се занимавам аз с разни диваци и варвари. Ме разберете, който и така. Тоест, това е цивилизационен избор. Ние диваци и варвари ли искаме да сме или да сме развита страна? И пак почнах с това. Хем искаме да сме богати, хем искаме някой да не направи богати, някой бащица, някой цар, някой тоталитален лидер. Но не и ние. Напротив, това е страшно грешно, страшно вредно и разберете, вие, децата ни, всичките, това ако не мине много голямо, ако успеят сега протести и се промени модела, искам да ви кажа, че след особено този коронавирус, настроението сред българите в чужбина е една много голяма част, между 10 и 20% е да се върнат. А още повече ще ви кажа, колкото повече се покача стандарта на живот, няма кой да ходи в другите страни. И за това процеса замря. Защото тук вече се вадат достатъчно добри пари. Но тези, които направиха пари там, ще се върнат, и те в момента се връщат. И много като се върнаха за коронавируса, няма да се върнат в Великобритания, Щати и на много други места. И какво искате вие да изгоните тия хора, квалифицирани, успели, с пари? Защо? За да вземете другите баберека и неуки и нищо не можещи. Няма такива. Просто много голям нонсенс, много голям... Хората са в тотално противоречие със себе си. Хората не могат да се изяснат. Да, моля. Абе, господин Главачев, дайте възможност да изразим мнение по въпросите, които поставих. Те са много. Основният въпрос е къде искаме да застанем, от коя страна. Ние от 30 години сме заявили своята позиция, къде заставаме и абсолютно по никакъв начин не сме заживели като европейците. По тая причина много българи отидоха да живеят на Запад, за да живеят като западняци, макар и като обслужващ персонал. Сега, аз мисля, че този въпрос не стои на дневен ред. Отдавна сме заявили своето желание и не знам защо го поставяте толкова упорито и напащате пак с някакви истории за Русия и не знам все още какво. Ние сме избрали своя път, принадлежим там и чакаме нещо да се случи, но както 44 години обещаваше Тодор Живков, нищо не се случи, така и сега 30 години пак по същия начин нищо не се случи. Просто на този въпрос е безпредметно да се... Този въпрос е безпредметно да се създава. Другия въпрос, по който искам да взема отношение. Защо Божков е станал милиардер и така нататък? Няма достатъчно органи в нашата държава, като комитета по финанси, по хазарта, комисията по хазарта, Министерство на финансите, които не забелязаха, че оказа се, виждате ли, от 5 години той не плащава данъците, които е трябвало да плаща. Нима хората, които отговарят за структурирането на за телевизията, да речеме, не забелязаха, че всички телевизии излъчват много, не знам колко наброя лотарии, а въпреки, че лотарията, доколкото знам, не е позволена, да не кажа забранена. И тогава всеки един, който се занимава с тези неща, сигурно знае колко струва такава една реклама. Тези реклами вървяха нон-стоп. И сега, изведнъж, виждате ли, той 5 години назад е прегрешил. Къде, в коя друга европейска държава може така 5 години да не се забележи това нещо. Аз не знам къде се случва това. Добре, това нещо, добре. Което аз не мога да си обясня. Добре, сега аз ще ви го обясня. Аз ви отговарям. Нашия избор е направен. Така. Ние сме направили избора си. Добре, сега ще ви отговоря така. Аз точно преди малко ви казах. Закони има, институции няма.
Разберете, вие, са, някой да ни забележи, някой да забележи и така нататък. Ами как като цялата комисия от хазарта е предложена от Бошков и другите? Как като повечето хора са предложени от него? Нали точно преди малко това ви обясних? Еми, ето виждате ли как прави модела кой? Закони има, но хората на тези места не са демократично избрани, не са сложени професионалисти, не са сложени хубавите хора. А кой ги слага? Политическата отговорност. Кой пое политическата отговорност за комисията по хазарта? Уволниха едни хора, но тези, които прибираха парите, останаха. Кой е виновен за тая комисия по хазарта? Кой я назначи? Нали виждате? Ма всичко до това и в съда, и в прокуратурата, и насякъде. Така, и после чакаме. Казвате 30 години. Ми защо чакате, бе, госпожо? Ето сега е момента да не чакате. Да кажете какво искате, къде го искате. Защото в това движение наистина има много. Те са много-много фактори. Но аз ви казах, основното ще загуби инерцията. То това е целта на олигархията. Да го разбие, да го опошли, да ви накара да мислите, че това са побойници и други. Ами кой ви каза, че тия дето хвърляха бутилки срещу полицаите? Нали, то са видя, че това са агитки, футболни агитки. Кой финансира футболните агитки? Защо всички криминални елементи имат футболни отбори? Защото да ги пазва. Защо Цветан Василев взе Ботев и другите? Точно и го финансира и го затрупа с пари. Точно защото има най-голямата агитка, за да го пази. Ма тя не може да го пази, както и на много други места. Защо? Ами, не моля си направите сметката, че аз, ако съм Бойко Борисов или Гешев или някой, който съм заплашен, трябва да почна този процес, се укрупнява. Протест. Ми трябва да го разбия на части. Как ще го разбия, като кажа, че тия са маскари и се бият? Ми ще ги пусна, аз ще пъта на някой трети, десети, пети, колкото искате, няма да стигнат до мен никога и ще излезнат и ще се припише вината на други. Спомнете си Райстага. Райстага е запален, от Георги Димитров ли е запален? Но той е целта да се разправи с комунистите. Няма значение кой го е запалил. То вие сте убедени, че фашистите сами си го запалили, национал-социалистите. Или е инициирано от Ван дер Любе нарочно, защото той е психически недобре човек е бил. И така нататък. Така че това са много-много стари неща. Въпросът е дали ги разбирате и дали им се поддавате или стоите вкъщи и чакате и гледате. Сира. Еми, като чакате да дойде демокрацията, тя няма да дойде. Свободата не се дава даром. Спомнете си Левски, кланяме се на Левски. Но той, който ни освободи, той ще ни пороби. Вземете свободата в своите ръце. Това е истината. Искайте, настоявайте, правете. Не чакайте. Много е лесно така. Много процеси ще станат. Много процеси ще се случат. Аз само искам да... Много неща искам да кажа и искам да обобща. Сега. Айн Ранд. Може би сте чували, може би не. Много важен философ, основател на една философска школа, много популярна. Атлас изправи времена е една книга, дето се смята за 10-те най-влиятелни книги в света с Библията взете заедно. Най-вероятно не сте я чели. Та така, какво пише там? Частично, слушайте добре, може би ще го повторя пак. Наблюдавайте парите. Парите са барометър за достоинството на обществото. Когато видите, че покупко-продажбите се извършват не със съгласие, т.е. пазара не е свободен, не е доброволен, а по принуда, когато видите, че за да произвеждате, т.е. да творите блага и стоки, ви е нужно разрешението на някой, който не произвежда нищо. Значи вие се борите и във е това, както комисия по хазарта и разни други варикетират и възсипват. Когато видите, че парите се стичат при тези, които търгуват не с стоки, а с влияние. Ай сега се позамислете. Влияние. Лобизъм. Парите отиват
там, където има влияние, а не с стоки, не да станеш богат, като търгуваш, произвеждаш, правиш нови неща, а когато с влияние, когато видите, че някои хора стават богати, чрез подкупи и облагодетелствуване, защо не видите колко много такива са, отколкото чрез работа и вашите закони не закрилят вас от тях. Много важно, не закрилят вас, нас от тях. А тях от нас, когато видите, че корупцията се възнаграждава, че хубаво е да се корумпиран, че е полезно. И аз спомнете си 20-30 години, това не е ли модел? Всеки иска да стане на някакво място, за да прибира пари. Когато видите, че корупцията се възнаграждава, а честността се превръща в саможертва и самобичуване, тогава трябва да знаете, че вашето общество е обречено. Няма по-силни думи, може би накрая, ако ми стане време, ще ви ги прочета пак, защото описва изцяло картината на България. Изцяло, и това е писано преди почти 50 години и повече, и не е за нас. Тоест, когато каруцата се представя пред коня, когато едни илюзорни неща, когато не разбирате кое от кое зависи, се хващате за такива дребни работи, а не виждате, виждате сламката, а не виждате гредата в своето око. Това е истината. Който разбрал също така, още един цитат. Просто прекарай закони, които не могат нито да се спазват, нито да се наложат. Нито да се, значи правиш закони, които нито да се спазват, нито да се наложат. Закона за маските, такъв закон ли е? Спазват ли се? Могат ли да се наложат? Никъде в света не могат да се наложат. Нито се интерпретират обективно за законите, които не могат да се интерпретират обективно. Знаете ли, че за миналата година нашите, са 600 закона са одобрени в нашето Народно събрание? И всяка година са между 600 и 700. Имате ли представа какви са тия закони? Колко са тия закони? Че какво толкова правят? Вие знаете ли, че това прави почти по 2 на ден или по 3, по 4 на заседание? А те са в пакети. И създаваш нация, ти така създаваш нация от закононарушители. Пак казвам, просто прикарай закони, които не могат нито да се спазват, нито да се наложат, нито да се интерпретират обективно, т.е. необективни закони. Ви казах, ние сме заляти с такива закони, след което започваш да прибираш парите от вината. Така се ражда корупцията. Защото прави закони и изкарваш едни почтенни хора извън закона и почваш да им прибираш парите за това, че са нарушили, и за това, че прибираш им рекет, че си ги хванал, но не отиват в държавния бюджет. Разбрахте ли? Ето ви едно потално описание на нашата българска действителност. Тя е и в много други страни. Но вижте как стоят нещата. И пак се опитвам да обобща. В целия свят има такива процеси. В първия, това винаги става, казах ви, миналото предаване беше за това, че след голяма криза следва голяма война, катаклизъм и други. Казах ви, гледайте 20 век началото и ще видите едно къмто едно повторение, само че на много по-високо ниво. Миналото предаване го повторих. Казах ви, че след всички тези дискриминационни мерки по коронавируса, забраните за неизлизане, но и с кризата следва няколко, 5 стъпки в психологическата нагласа на обществото. Първо, отричане. Второ, гняв. Ние сме на етапа на гнева. Трето, все позволеност. Падат и
където и правиш всеки който. Накрая умора и депресия и накрая смирение със съдбата си. Айде сега това го разберете. Казал, имах предаване на 9 март, ви го казвам, и ви го казах това нещо. Психолозите са го обосновали тия 5 стъпки и ще видите целият този механизъм. Целта на сегашната олигархия е точно това, да го изкара от гневът. Ние сме на втория етап. Аз ви казвам, това е преди 4 месеца е това нещо, съм ви го казал. То е много просто и логично. И сега искат да отидат на всепозволеност, да почнем да се бием тук. Що не видите, че хората, възрастните хора, по-възрастните отидаха да защитават полицаите от тези агитки. Защо не видите? И аз за това призовавам точно здравите елементи, умните хора да излезнат там, за да няма ей такива маргинали и за да не може нито той е център в Русия, нито той е в Дубай, нито той да има някакво влияние. Казах ви, след което, ако минем към тия следващите всепозволеност, ще отидем в умората и смирението и така 30 години, 25-30 години, докато естествено ни загинат, не си отидат от този свят, ще е ей така. Само, че и ние ще си идем с тях. Не доживяли демокрация, не видяли нещо. Казах ви, това е революция 2020. Това е нещо много, много различно. Много нещо. Така че едно е да искаш, Николай Хайтов, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. Всички искаме, ама искаме пред телевизорите и това. Искайте трето и четвърто да го направиш. Свободата не ще е екзарх, иска караджата. Пак ви говоря с такива неща. Така че промяна ще има. Промяната вече настъпи. Защото като ви казах, че всичко в природата е миналото предаване, ви обясних за закона на Нютон, който вие знаете за силата и обратното противодействие на силата. В момента самата олигархия се опитва да отреже част от богините си, т.е. да уреже клоните на дървето, но не и корена, и ще се остане да вирее там. Отказаха ли са Пеевски и Доган от НСО? Само, че днеска, не до днеска не е доказано, че не ги охранява НСО, поне Делян Пеевски. Добре, нека да има някакъв период от време. Те се откажат и от друго. И от Росенец ще им го подари, бе, ще им го подари, бе. Колко е Росенец? 10 милиона евро да е, колко е? 5 милиона даже. Не, 10 милиона е много. Тук говорим за милиарди. Тук говорим за нещо друго. Защо се повдигна въпроса, вие знаете ли за студения резерв? Знаете ли, че за ковачки ТЕЦ Варна, което собственик стана пак Ахмед Доган, му се плаща между 35 милиона всяка година, за да не работи. Мисля, че беше 35 милиона. За да не работи. И той не е работил. Нищо не прави. Тоест, това е като... А и в момента, знаете, че в нарушение там руски кораб дълбай без разрешение. Що не прочетете да видите, че това вилно селище Росенец във всички нарушения на всички закони. Защо никой не го атакува? Защо Бойко Борисов не казва на Доган истината? Защо, аз ви казвам, на предна линия хората бяха срещу Доган, даже не срещу ДПС. ДПС е различно след от Доган. И модела кой? Защо? Защото има някакви други връзки. И нещо друго, очаквайте. Така както излезнаха снимки на Бойко Борисов, той затова не взима страна срещу тези хора, защото те имат много компромати. Не 10 снимки, стотици, хиляди снимки най-вероятно и то много по-компрометиращи и други неща. И очаквайте такива компромати, всякакви мръсни, гадни и под. Защото ако имате някаква представа от българската действителност, така се управлява от 50 и повече години. За всички има компромати.
И там няколко пъти в някои предаване съм ви го казал. И съм ви го казал. Два пъти са ме предлагали за заместник министър на финансите. Два пъти. И двата пъти подавам се документи до личен състав и накрая този, който ме изискал там, ми казва, нямат компромати с които да те държат там. Тоест да изпълняваш тяхните функции. И това беше преди 20 години и преди 15 години. Много, много по-рано. Нямат компромати. Трябва да те държат. Всички са държани на каишка. Разберете го това нещо. Срещу всички има. И Цветан Василев има много срещу много хора, но не ги пуска, защото иска да се откупи. И Бошков, че той имаше разузнавателност, има за всички и за Бошков имаше по-голяма парламентарна група. От всички парламентарни групи имаше повече депутати. Защо не видите истината в очите? И фактически, ако правите това нещо, ще подкрепите и Бошков, и Пеевски. Тоест, когато двамата се ритат. Но не подкрепяте България. Разбирате ли в какъв капан сме поставени? Пак ви казвам. Ако, защо, къде са прочутия Слави Трифонов? Защо той не излезна с протестиращите? Че той се скъса, докато беше в БТВ да плюе Бойко Борисов и другите. Защо сега не излезна и нали след него има маса и го казва, че ще е трета политическа сила? Повече от ДПС. Защо не излезна и не казва? А правителството ще падне. Тоест, той е зависим. Това показва зависимост. Защо Цветан Цветанов не излезна? Той какво каза? Този ГЕРБ не е ония ГЕРБ. Цветан Цветанов има, каза правилно, евроинтеграция, атлантическа интеграция, САЩ, не на Русия, не на АЕЦ Белене, не на тия неща. Но защо не излезна, ей там, ей сега да си дигни членовете на ГЕРБ, които са зад него и те са, между другото, ще тръгнат доста. Аз ви казвам, ако изпълни всичките тия неща, това са 70% от хората в България го искат и ще направи голям успех. Защо не излезе той там? Защото има други задкулисни обвръзки. Аз ви казах, или е той с Бойко Борисов, са се разбрали, защото са и приятели, и много близки, да му е патерицата в следващия парламент, или нещо друго. Защо тези хора? Защо Маришки не излезне и не каже, какво ни плю? Той, Маришки плю олигархията за всичко, за това, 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 това. Защо не излезне и не каже, аз заставам с народа? Вижте къде са тия хора. И си направете сметката. Къде, спомнете си, че Волен Сидеров само иска да се бие и да маха плакати. Защо го няма там? Той е винаги, винаги и за по всякакви поводи търси скандали, провокации, да го бият. Спомнете си как, колко жалко беше. Нарочно се провокираше и после като го удариха, се изкара жертва и така нататък. Защо го няма там? Ами защото ще трябва да е срещу господарите си. Срещу господарите си. Това е истината. Направете си анализ на всички тези неща и ще разберете. Колко е простичко всичко. Само, че сложния въпрос го разделете на части. Сложното изречение го разделете на части и си отговорете на един по един. Да, не, този така. И си задавайте правилните въпроси. Да, моля. Да, моля. Ало? Да. Искам да поставя един много важен въпрос, който се знае много от малко хора и от те, които знаят, премълчават. За третия заговор и преврат в последната българска история. Това е заговор, организиран от Симеончо II, другите двама членове на Държавна сигурност, Ахмед Доган и Първанов, Гоце. Този заговор е организиран със свалянето на Петър Стоянов от президентското му място. Това е истина, която не се отрича. Човека, който е
съпричастник от това нещо, Алгафари, го доведе до знанието на българския народ посредством телевизия Европа. Лично пред Коритаров. Но Коритаров и до сега мълчи, понеже той е един от хората, които беха и писа срещу Петър Стоянов. Той беше тяхна послушка. За този човек аз съм писал и статия, до когато беше към Нова телевизия, а заглавието беше Нова телевизия с стари чингета. Добре, добре. Защо за сега, след като се вижда, че се организира ново ОФЕ, знаете докъде стигна България и докъде ще ни назове новото ОФЕ, което се организира в момента? Защо по този въпрос се мълчи? Добре. Но колкото и да мълчат, този въпрос ще бъде вписан в историята на България. Това не може да се предмълчи. Но ние мисля, че ние сега сме в положение, което трябва да се говори и да се обмисли този въпрос. Моля ви, вземете отношение по въпроса. Да. Така, сега. Миналото предаване беше и това ви казах. Рестарт е правилната дума. Разберете, че всичките проблеми, поне за тия 30 години, не разбрахте ли, че промяната, свалянето на Тодор Живков беше точно за това нещо, за да не падне режима. Тоест, за да може в следващия строй, пазарно-капиталистически, да могат бившите комунисти да вземат икономическата власт. И всичкото това нещо беше направено. И стъпка по стъпка всичките това и всичкото за благото на човека. Разберете, стъпка по стъпка, стъпка по стъпка и тогава бяхме глупави всичките и се надявахме това да не стане, онова да не стане. В Полша направиха бърза приватизация, Полша, Чехия, Германия, Унгария и на светлинни години. Ние чак 96-97 година, когато вече комунистите са накрадаха, направиха пари и можеха да изкупат и украдаха банките. И с парите от украдните банки накупиха собствеността в държавата. Но ако беше направена приватизацията преди, нямаше да стане такова нещо, както го направиха в другите страни. Нямаше изобщо да стане. Виждате ли как и тогава точно се слушат комунисти и другите каза, да могат те да са вкопати, са вкопани толкова далече, а това са и руските интереси и така нататък, и така нататък. Разберете, всичко е много просто логично. И сега аз смятам, че това е момента. Не смятам, сигурен съм, че това е момента. Но те са направят всичко всичко да почне от начало. Всичко да почне от начало. Тоест, да почнем да градим държава по нов начин, по европейски правила, поне вече имаме зад гърба си Европейския съюз и други, и САЩ, и НАТО. И ние не искаме. Ето това е да направим, да ги няма. Всичките, политическата класа трябва да я няма цялата. Защото всичките са обвързани един с друг. Един с друг. И малко ако се замислите, ще видите, че комунисти и леви и десни са от един отбор. Аз за това миналия път ви казах и сега ви казах. Вие знаете, че в СДС внедрените комунисти и провокатори бяха основата, за да ни се даде. Тоест, икономическата власт е най-важното. И ако тя се остави в тези ръце, няма спасение за България. Няма никакво такова спасение. Аз ви казах, че този модел, кой нараства, нараства и става огромен. Че той в медиите са тяхни, заводите са тяхни. Аз ви казах, 30% от 100 милиарда, говорим за 30 милиарда економика. 30 милиарда економика. Всяка година. Да не ви обяснявам, малко ако се замислите, ще видите предприятие по предприятие. Как се взимат. И така нататък. А точно нямам време да ви прочитам, сигурно някой друг път, където пак ви казах, наблюдавайте парите. Парите са барометър за достоинство на обществото. Когато видите, че покупко-продажбите се извършват не със съгласие, а по принуда. Когато видите, че за да произвеждате ви е нужно разрешението на някой, който не произвежда нищо. Когато видите, че парите се стичат при онези, които търгуват не с пари, а с влияние.
както е сега. Когато видите, че някои хора стават по-богати чрез подкупи и облагодетелствате, отколкото чрез работа, и вашите закони не закрилят вас от тях, но закрилят тях от вас. Когато видите, че корупцията се възнаграждава, а честността се превръща в саможертва, тогава да знаете, че обществото ви е обречено. Нашето общество е обречено. Е време да се смени това общество. И вие всичките това искате. Но не всички го правят. Разберете, преди да една стара сграда първо се бута и после се строи наново. А олигархията в момента иска да направи няколко прибоядисване, перденца, нещо друго, да бутне един етаж, но да се остане с цялата сграда. Умните хора правят така. Всичко трябва да се промени. И най-вече политическата класа. Трябва да излезнат нови хора, нови лица, нови идеи, умни хора в България има. Въпросът е народа, дали ги припознава и дали иска. А народа чака. Чакането никога нищо не е довело. Добро. И накрая ще ви кажа една мисъл на Махатма Ганди, който каза така. Първо те игнорират, не те забелязват. После те мачкат, разкарват те по затвори и така накрая. Накрая побеждаваш. Разберете това нещо. Няма диктатура, няма олигархия вечна. Само, че ние живеем тук и сега. И те в момента мачкат нас, а после ще мачкат и нашите деца. И ако нещо не се промени, а то зависи от нас в момента, това ще си остане за много дълъг период. Те ще си заминат, те ще си загинат, те ще си отмрат абсолютно естествено. По законите на философията и на живота. Само, че ще опропастят нашия живот. Вие решавате. Вие решавате, искате или не искате и какво искате. Европа, Русия, мафия, правов ред, държава или слободия. Еми, решете. Приятен ден.